Старта, здравей, Ицо, добре дошъл. Здравей, Иво. Здравейте на бенда. Буч, здравей. Слушай, бате. Идвам в Левски ге. Идвам в Левски ге. Сега ще ви направя вечерта. Благодаря. Добре. Ицо, с теб съм приятели отдавна, но понеже вече си депутат, аз не знам сега как да се обръщам към тебе. Ицо ли да ти викам или да те наричам господин Петров? Не, не. Виж сега, аз съм от Продължаваме промяната. Викай ми просто Ицо. Като просто Наско, на който любимото му парче е нашето. Нон-стоп, нон-стоп, индийски коноп, нон-стоп. Добре, ти си изказа много остро за голяма част от българските музиканти и каза, че квота от 50% българска музика в медиите искат само некадърниците. Еми, много ясно. Виж сега, ти ако правиш готини песни, хората сами ще те слушат, Иво. Нема нужда от квота 50%. Това да не са ти песните на шамара. 50% слаби, другите 50% тъпи. Освен това, аз не разбирам какво пищат в БГ радио. Има 100% квота за българска музика, нали? Да. Въпреки, че и там рядко се чува нещо на Владо Димов или Момчешки свят. Така е. Но Силвия Кацарова каза, че иска даже 100% квота за българска музика, защото иначе тя се изрази, че хора като някакви си там Мадона, Бионса и Шакира ще ли да ни взимат парите. Това как ще го коментираш? Колега, не ме занимай с глупости. Мадона и Бионсе, ако чакаха на нашите пари, щяха да имат и втора работа, за да могат да си издържат. Не случайно пееме, кяриме колко Бритни. А на тебе ли? Какво ти каза Силвия Кацарова? Не е прилично да я цитирам. Но ще ти кажа аз какво я отговорих. Какво? Казах и... И твоята майка също. Ага. А Здравко от Ритон какво ти каза? Видях, че той е много развълнуван на тази среща, която си направихте в парламент. Да, аз не знам... Не знам какво се вълнува толкова. Се едно на Катя са измалили циците. Не, не, сега... Дай така да говориш. Не, виж сега. Той искаше да говорим и след срещата. Ама аз му викам... Сори, Здравко, бързам. Имам среща с колегата рапър 100 кила. И не искам да ме чака сам. Ти най-добре знаеш, му викам. Циганин как страда, що му остане сам. Да, да, да. Това беше малко, как да кажа... Поставяш ме в неудобно положение, Ицо. Извинява, Иво. Да. Според тебе, каква музика трябва да се пуска по националните медии? Еми... Хубава, бе, Иво. Хубава музика. Музиката или е хубава, или не е хубава. Да. Освен украинската. Тя е само хубава, че сега смея ли да кажа нещо друго? Да. Поне спомена да те питам, все пак си депутат. Какво мислиш за войната в Украина? Напомня ми за раб войната между мен и шамара на времето. Супер позорна история, в която нема победители. Сега заради това ни спряха газ, тръби, това онова. Затова искам да поздравя Путин с нашето парче. Хвани ме за тръбата. Ицо, ще ми позволиш един малко неприятен, може би, въпрос. Хейтерите те обвиняват, че си станал депутат за пари. Това така ли е? Еми... Гледай сега. Това са пълни глупости. Както знаеш, аз притежавам десетки левове. Станах депутат за да имам. Не за да имам, а за да нямам. Да нямам хемороиди.